До каква степен са валидни, според нея, идеите на революциите от 20 век в съвременните младежки опити за промяна на света и най-малкото мечтите за промяна на света. Реферират ли се по някакъв начин Октобрийската революция или революционните настроения от 68 година или пък събитията довели до рухването на комунистическите режими в Европа? Валентина. Благодаря. Благодаря за поканата и благодаря, че ви давате думата първа. А да говоря, аз извеждам революциите като някакви моментни изблици, които моментни изблици могат да се помесят в един по-дълъг период, в една история на социалните движения, която продължава много по-дълго, отколкото тези конкретни отделни изблици, свързани с единична дата, като 7 ноември. Започвам от 1917. Това е някакво съсредоточие на исканията едновременно и на работническото движение, и на женското движение. Защото 1917 година въвежда 8-часовия работен ден, за който работническо 8-часовия работен ден, точно така, за който работническото движение се бори вече поне, може би, 60-70 години към този момент. И не само в революционна Русия, но също и в други държави в Европа, през 1919 година, въведен така 8-часовия работен ден. 8 часа в ГУЛАГ ли? ГУЛАГ се открива малко по-късно, не през 1917 година, но и в Руската революция, както и в Френската революция, доста по-рано, има едно обратно движение за реставрацията в Франция и за сталинизма в Русия. Това, което можем да се запитаме, е дали е необходимо да правим революция, за да постигнем 8-часовия работен ден, след като в други държави той е бил постигнат по друг начин. Също и по отношение на женското движение. Съветската революция дава пълноправие на жените, вследствие Сталин отнема пълноправието на жените. Сексуалната революция, с която свързваме повече в 68 година, също има своите начала в 1917 година. Тоест, социалните движения за мен са това, което в дългия период настояваме едни и същи искания, искания за равенство. И тогава, когато не ги постигне дори чрез революция, то ще изригва отново и отново. Да ти цитирам Прудон. Няма много революции, има една, която от време на време припламва, друг път изчезва. Така че, бидейки една революция, ще позволя да обобщя 1917 година в светлината на нашата революция, 89-та нататък. Време беше да разберем същността на събитията през 17-та година в светлината на нашата революция и съвременния свят, а не сме го направили. Това, което се случва на 7 ноември по нов стил, е, че болшевиците ликвидират революцията. Тя революцията вече минала своя път. Има обществено надигане, имаш крах на режима, имперския, имаш временно правителство, чиято основна задача е да организира избори за конституционно учредително събрание, където представителите на народа, който гласува за тях, решават от името на народа, който се прави тук нататък. Болшевиците разгонват учредителното събрание още на първото му заседание. Това е все едно. Представете си България, имало надигане, Байтошев е паднал, прави се нещо като временно правителство, в лицето на кръглата маса, договарят се избори, правят се избори за Велико народно събрание, което е нашето учредителното, и на първото заседание на Великото народно събрание палатковия лагер от среща, заедно с шайка дезертьори от армията, влиза в зданието, разгонва Великото народно събрание и казва: ние няма да правим парламентарна демокрация, ние ще правим, както болшевиците казват, няма да има парламент, че има съвети. Представи си нашето да бяха казвали от детски елементов. Няма да правим парламентарна демокрация, ще правим представителство чрез палаткови лагери. Направете си вихтиман палатков лагер, ще имате представител на големия. Политически революцията е свършва в този момент. В културно отношение продължава още няколко години. Революцията 17-та година е с огромно значение за целия свят и това доказва самото ни събиране тук, защото, както знаете, тя не е станала в България, а се отразява на целия свят. И освен това, наистина, революцията в Русия започва в началото на годината, през февруари. Обаче самия факт, че имате още една революция, ви говори, че тази февруарската не е решила основните проблеми.
До сега единствено Кубинската революция продължава да развива тия форми, които в началото е поставила. Всичките останали изчезнат. Защото безспорно има големи достижения, които сме получили като последствие от болшевишката революция, обаче никога не трябва да забравяме и всичките жертви, които са дадени вследствие на това. Сега, в днешно време, ние непрекъснато се сблъскваме с темата за това кой колко хора е избил в рамките на сблъсъците между капитализма и комунизма. И се започват да се броят някакви цифри, някой вади 100 милиона, другия вади 10 милиона. Реално няма никакво значение, защото един човек да си убил и той е невинен, той виновните не би трябвало по този начин да се наказва. Смятам, че това е от морална гледна точка неоправдано. Въпросът е защо се стига до тия? Аз оказах крайното дясно на крайното ляво в тази зала. Първо искам да споря интерпретативната рамка на това събитие и да кажа, че тези две събития, които сме събрали и коментираме, са несравними. По характер. Те имат определени общи импликации, но сами разбирате, аз не съм срещу либерални интерпретации на този тип събития, аз съм срещу този конкретна либерална интерпретация на това сравнение. Тоест, това... какво не му е наред в сравнението? Да, това, което не е наред в сравнението, в 85-та година, конкретно в България и на много други места, не беше предизвикано от типа социална революция, която се случва през 1917 година, има своите основи 1905 и още първаме така нататък. Тоест, тук не говорим за съвети, независимо колко е корумпирана в генезиса на 19-та или не идеята за съвет, тук говорим за, как кажа, късната либерална дисидентщина на 80-те години, която няма нищо общо с формата на съветите през 17-та. Това, което искам да подчертая, за мен това, което е най-важното в Октомврийската революция, е, че това не е революция на комунисти. Това не е революция на есери, меншевики и така нататък. Това е революция на разнородни обществени и социални обществени групи в онзи исторически момент в Русия, което е свързано с две неща. Първото е проблема за социалното възпроизводство. Втория, това е антивоенна инициатива, почин, което е свързано с борба срещу бедността. Това са трите основни акцента за мен на годината 1917 година. Най-важното нещо от наследството в такъв случай? Нещо от наследството е да се получи на от урока на бюрократизацията на съветите. Урокът е трагичен или урокът е позитивен, който трябва да бъде преповтарен? Урокът е трагичен и позитивен на добре време. Почвайки от 17-та година, аз ще ви кажа, че не виждам нищо социално в един Ленин затворен в вагона, конския вагон, който прекосява Европа, за да се върне в... Може не е бил конски. Да прекосява Европа, заедно с съдъците с пари. Нищо социално не виждам в Парвус, нищо социално не виждам в бакинския нефт, за което никой не говори като причина за някои събития. Но единственото разбираемо ясно винаги е от това, дето Ленин е разписвал, да се разстрелят. Това е социалното на 17-та година, съжалявам. Прекрасният филм «Русия, която изгубихме» на Станислав Голорухин, който между другото вече в партията на Путин депутат, но въпреки всичко казва много неща и препоръчвам. Ясно е казано, 66 милиона убити вътре в Съветския съюз по всички линии. Гулаг, Голодомор, безпредела, от съседите, срещу 35 милиона загинали срещу двете войни в Германия. Русия е самоубита от 17-та година. Русия е дъното на света заради 17-та година. Няма какво да се лъжи. Какви постижения се заслужават да бъдат възхвалени с 66 милиона убити сънародници на тия хора? А знаете ли какво е зелената революция? Без НС. Въпроси и изказвания от вас. Не, нищо. Само революция и нежно не могат да се съберат заедно. Революцията е един ускорител на неща, които иначе я ще станат, тя няма да станат. Така, има ли варианти за радикална промяна без насилие? Нека така да зададем въпроса. Но все пак съществуват и некървави революции,
Вярно, нашата нежната, аз няма броя за революция въобще, но все пак имаме индустриална, технологична, информационна и така нататък. Това са все революции, които извършват някакъв много сериозен поврат и те, слава Богу, не са кървави. Добре, ясно. Значи, както казах, колегата, нямаме реално никакви причини да сравняваме нашата революция нежна и октомврийската революция. Нежните революции в цяла Източна Европа са осъществени като опит на част от номенклатурата в бившото комунистическо общество да превърне своята власт от политическа, която не се предава по наследство, в икономическа. И в момента ние това нещо го виждаме. Тази цялата икономическа власт се предава по наследство. И в момента навсякъде практически ние имаме олигархи. Да се сложа жапката на историята. Значи първите социални осигурени системи са направени първо в Германия от Бисмарк, много преди да има революция, доктор искат така наречената Ева Великопов. Бисмарк го е направил, за да убеди социал-демократите да не дигат тъмдани революции и да си, че има перспектива децата да живеят по-добре. Това е държавническо мислене. В Англия Чърчил ги вкарва преди Първата световна война по една много проста причина, съвсем друга. Чърчил не е страх от болшевиците. Тогава той каза така: мене ме е срам от либерални гледна точка, той говори. Мене ме е срам, че живея в най-богатата нация в света, а наоколо виждам толкова бедни. Тоест, това прави социална система, чисто морална гледна точка. Тоест, първите социални системи са тръгнали в Западна Европа много преди да има октомврийска революция. Господин Кобачев направи изявление, което се, как да кажа, базира на тази типична популистка математика на злото, за което, ако тръгнем да си говорим, аз съм абсолютно съгласен с човека публика, който каза, че революция и насилие върват заедно. С това съм съгласен. Значи, много добре знаете, че съществува черната книга на комунизма, черна книга на капитализма и така нататък. Ако ще се замеряме с факти, това е излишен дебат. Аз предлагам да се замеряме с интерпретации. Ето, например, са абсолютно вярвам, че Бисмарк въвежда социалното осигуряване. Кога се появява майчеството и ясното? При Бисмарк. Аз затова казвам, че 17-та година е революция на социалното възпроизводство. Тя е свързана с депатриархализиране на обществото, с декриминализация на хомосексуалността. Аз съм работил там от 17-та година два пъти. Тази година, в рамките на София Куир Форум, и няма да говоря много за това, и тази книга, която втората част е посветена изцяло на 1917 година и вътрешните дебати, както и критиките от холандските левичари към Ленин и така нататък и така нататък. Казахте социалните придобивки, майчинството, примерно, което е въведено в болшевистка Русия, на каква цена е въведено това? Трябваше ли да болшевиките да избият милиони хора, за да въведат социални придобивки, които социал-демократите в Западна Европа постигнаха с много по-малко усилия и без нужни жертви и всякакви успехи? Оправдана ли е цената на всяка революция? Аз ще си позволя да дам една интерпретация на събитието от 1989 година. Това, което се случи през 1989 година, е, че се приключва с една еднопартийна система. Приключва се с един псевдоавторитарен режим, който съсредоточава цялата власт в една единствена партия. По-добре да няма кланет. Да се разбере по този въпрос. Но аз съм доволен от това, че не сме Беларус, Молдова и Узбекистан. И единствената причина да не сме е, че всеки път, когато това трябваше да бъде заключено в елитите, олигархията да се разшири или малко да се поизмени, се издидаше на улицата, това сме го правим от 88 края, и се правеше някакъв баланс в системата. Да, половинчата даде завършени революции, но все пак, bottom line, не сме страна, където беше заключено само в елита. Тези страни, където беше заключено само в елита, изглеждат по съвсем различен начин от България. Казвам се Вал Тодоров, в колония времена също бях ангажиран с палатовите лагери, скачането, кой не скача, чинге и така. Участвах в първата група с първия независим проект на Конституция, още при създаването на СДС. Се срещахме тогава с хора от Кръглата маса. Петър Дрон със сигурност спомня, че говорихме с него, повече от хората бяха в философския факултет. Така хареса модела. И след това казвам, няма да стане това момчета. Защо? И той казва, няма да позволят. Казвам, кой, нали? Останците вече. Не, американците няма да позволят.
Доста скоро след това сами аз заминах в Америка, където съм живял 21 години, 91 година и почвам да чета информация, нали, в примерно наръчника на ЦРУ, които там се издават, нали, така нататък. И почвам да виждам такива неща, нали, как вестник Демокрация е финансиран с толкова и толкова пари директно от ЦРУ. Почвам да ходя на конференция, като по време аз смятахме, че десните те са, нали, прогресивните по някакъв странен начин. И почвам да се събирам с много, нали, десни специалисти в щатите, в академичните среди. И общо усещане беше, да говорих, примерно, че в България, тук вече по времето, защото беше на Костов, има клиентно правителство. Нали, аз не казвам, че ние правихме революцията, ние сте хора, които не скачаме. Те ми отговориха така. Ами вие сте на английски юсловидия, с полезните идиоти. Здравейте, много, много ни е интересно на всички тук младите, които не знаем чак толкова много. Но някакси, когато се запътих аз към този дебат, си представях, че когато говорим за наследство, по-скоро ще се занимаваме с ценностите, които са останали от това време. А някакси, говорейки за социалното, има един за мен огромен сблъсък между декларирани и живяни ценности. Това, че социалното го има като някаква политика, не означава, че го има в живота на хората като дълбоко вкоренени разбирания за справедливост. На Запад тези държави съществуват по свой автономен начин. За мен това е интересното като наследство на Октомврийската революция, че тези ценности продължават да съществуват в западния левичарски свят, в кръгове като социализъм или варварство, на Запад, както казах, в Щатите, тенденцията Джонсън Форест. Това са все хора, които са готови да се борят с капитала на база на определени ценности. Ще се позова на един много велик теоретик на литературата, Виктор Шкловски. Малко хора знаят, Виктор Шкловски е есер, частник от февруарската революция. Когато научава за разгонването на учредителното събрание, той сега казва: аз паднах без съзнание. Така че да се говори за истински социално при социализма, когато де-факто работниците нямат нищо, те не са управляваща класа, каквото и да твърдят управляващите там, е някакъв оксиморон. Вързано, на който ни научи предишния период и който живее още в нас и се предава, може би, по някакво генетично наследство, ще изчезне, както знаем от Библията, 40 години, но може би, понеже продължителността на живота в България е по-дълга и в света, няма да са 40, ще са малко повече. В крайна сметка има хора в България, за които една част от революцията не приключва и тя е свързана именно с това, че борбата е всъщност за спазването на закона. Утре вечер на попа ще съберем за поредния революционен акт, да отбележим рождения ден на парк Пири. Едем торти ще говорим за закона за туризма, който днес беше променен отново в посока на олигархичната контрареволюция. Аз ще си позволя да завърша по-модерно и ще се върна на въпроса, кой печели от революцията 1917 година. Културните индустрии печелят от революцията 1917 година. Действително и 1917 и 68 година и въобще левите движения създават много мощни символи, като това иконично изображение на Че Гевара, което може да си прочете, иска Ленин на най-различни фонове с Сивилов, Броненосец, какво ли още не. Тъй като стигнем и до, нали, някакви съвременни пънк банди, всички те печели. Да си купите. Революцията, която отменя парите. Да. И революцията, която стига до тениска за продажба, мерчендайз. Тоест революцията се превръща в стока, културна стока и тук имаме един съвсем ясен капиталистически измерител парите. И предполагам, че професор казва след мен, колко спечелихме от антикомунизма. Само Петко каза думата, която свързваме с революция. Свобода. Ето, България след 89-та година, след 97-та, има повече свобода. Всички се свършили на правилно. Ето, само мога да говоря, без да, тоест, да си дам сметка, че могат утре да ме посетят от държавна сигурност и да се обяснявам отново. Или сметко да ни депортират някъде. Значи, не, има повече свобода. Що е то свобода?
Много е лесно. Да нямаш, слушайте сега времето му, да нямаш господар. Тоест да нямаш над себе си някакво същество, което има привилегията. Дали е, защото е партиен секретар, дали защото е изедник някакъв в някаква мина в Латинска Америка, който да взема решенията вместо теб. Свободата е сам да се взимаш решението. Свобода, фридъм. Какво казвам? Мелгипсон. Фридъм. Лесно е. Ама трудно. Ето, Евгений дай ми записки по революцията 97-2017, всеки момент ще излезе, нали така? Това е в зелено, четвъртък излезе. И завършваме с това, което предстои утре тук. Утре вечерта от 6:30 тук Яра Бубнова ще говори за революцията и авангарда. А в четвъртък 6:30 Павел Башев.